дете дава голи и узър. Леле, червих се, ама 3 часа ги гледах. Мале, Нетке, да ми пратиш линк в скайпа, че да ги видя и аз, че момиче и гол юзър още не съм виждала. Моя дядо вече за нищо не става, а да не говорим, че вече хард диска му изобщо не е хард. Стига и ти, бе, чатке! И ние с тебе за нищо не ставаме! Ако можех да се сейфна такава, каквато бях преди 40 години, млада и хубава, а сега ме е страх да се погледне в огледалото! Мале, аз ти копи-пейста една снимка, както бях на 25, знаеш ли каква красавица съм била? А сега вече за нищо не става. И аз съм станала на рестартиране. Целият ми декстоп се е накръчил. Мале, чатке, ние с тебе се заприказвахме, ама ти знаеш, че трябва да компилирам един вод на дядото, че пак ще ми пусне на връщане емотикона в скайпа. А по повод това, ти нали си беше купила онлайн на лъжици? Ще ми отложиш ли на твоите, що моите вече са стари версии? Нетке, ти не помниш ли, че миналата седмица ти сетнах една? И аз си виж историята. Как така, бе, чатке? Не помня такова нещо. Какво ще кажеш сега? Ти мъжкиня ли ме наричаш? Туда ти се скапя скайпа, дано. Макар да ти на троянски кон да стане дано. Да ти се скапят сървърите на мотиката и с ръце да копаят земята. Да качиш 30 гигабайта и всичките на голема и ветрата да ти се лепнат дано. Да ти се срути кочината и да ти се форматира прасето, дано. Копката ти ми искате да ти искате дано. Така ли? И някоя на мездулка да ти хакне кокошките дано. Да ти се глъгне Windows-а и да видят всички какво криеш в моя документ. Дядото ти да му са апгрейди хард диска и да си намери млада юзерка, а не като теб, търта кратна такава. Лицето ти на пиксели да стане, дано. Кучето ти не обтича камъл да се обеси дано. Сидирон да ти влезе в къщата и да ти открадне всички вещи, дано. И компютъра ли? И компютъра. Бехме ти на устата! Повече сте ми видел и аз не чакам! Слава Бога, добре си. Нали помниш така, че за точно да ми прегледа бали на дрон? Прегледали? Цялата. Боже, като долепе глава до гърдите ми. И слушал. Абе, много слуша. Явно много тих бял дроп имам. И сестро, и накрая какво ти речи? Речи ми, че гърдите ми са добре, ама той не бил доктора. И въпреки това продължи да ме преглежда. Ти сто не му каза да проблема, сестро. Нали съм дал без замълчание и само с Господ мога да постъпя. Да, така си е. Оказа се, че бил общ работник от цирка, дето дойде в селото. Да, аз прибрах един дед бил там в мъжкирните при баба Буси и Полон. Гледам го така, стои под дъжда и не може да си отвори чадъра. Отвори ли го? Отвори, защото знаеш, че човек в вода не е остави. Особено по такъв голям чадър.